Ако вашата IT инфраструктура расте, вероятно вече знаете колко трудно може да стане управлението на множество сървъри и потребители едновременно. Често проблемът не е в липсата на технологии, а в сложността, която възниква, когато добавяте ново оборудване и системи. Тук идва KVM Matrix A10, решение, което препоръчвам на тези, които искат да мащабират интелигентно, без да усложняват ежедневните си операции. С тази технология можете да свържете и контролирате голям брой сървъри от една точка, просто и ефективно. Какво означава това за вас? По-малко време, прекарано в администриране, повече контрол върху инфраструктурата и сигурността, че вашата система остава производителна, независимо колко много расте. Мащабирането става лесно, без скъпи преструктурирания и без да жертвате производителността или сигурността. Всъщност, предлагаме решение, което расте заедно с вашия бизнес и опростява работата ви, а не я усложнява. Нека заедно планираме мащабирането на твоята инфраструктура, така че да имаш пълен контрол днес и в дългосрочен план.